Как се тренира за сила? Как да се храним за сила? Трябва ли да се въздържаме от секс за силови рекорди? И още много въпроси по темата, чието отговори ще сподели с Mr. 3 Hours световният шампион по силов трибой Ивайло Христов. Много хора, специално в фитнес залите, казват, че упражненията трябва да се сменят постоянно, защото организма свиква с тях и мускулите вече не растели. А ти правиш всъщност едни и същи упражнения години наред. Какво е твоето мнение по въпроса? Да, може би има и нещо вярно в това, но пък при нас с силовите атлети, когато всеки път слага все по-големи тежести, също се получава един вид стрес и мускула е изненадан. Може би това замества разнообразието от упражненията, когато се опитваш да преодоляваш всеки път все по-голяма тежест. Кое упражнение според теб е най-доброто за дамите да се направят такова атлетично дупе, тип бразилско дупе, както му казват? Кое е най-доброто? Това е упражнението, което всички зали, повечето зали инструктори не им казват да го правят, това е клякане. Без клякане няма как да има хубав задник. Това значи трябва да го запомнят. С тия ритънки, с тия ластици, просто това си според мен някакви допълнителни упражнения, но ако трябва да се изгради един хубав задник, просто смятам, че клякането, също така и мъртва тяга са основните упражнения, които биха довели до изграждането. Като говорим за клякане, говорим за типичното трибойско клякане. Тоест, трябва да се кляка додолу. Точно така, смятам, че трябва да се изпълнява правилно упражнението додолу за да може максимално да се съкращава мускула и да работи в цялата си амплитуда. Така, сега относно храненето, кажи ми колко пъти се храниш на ден и какво представлява, да кажем, първото ти хранене за деня? Аз не съм много стриктен в хранителния си режим. Може би това, което толкова много тренирам толкова пъти, ми позволява да ям и по-такива вредни храни, нечисти храни. Но пък от друга страна, за да имаш сила, ти трябва да ядеш и такива храни, защото когато няма въглехидрати и мазнини, тогава няма откъде да дойде енергията. А кои са най-добрите хранителни добавки за сила? За сила смятам, че както всички знаем, креатина, който, освен че увеличава издържливостта, той задържа малко вода и от него се качва сила. Смятам, че азотните бустери са доста добри така за да подигнат тонуса, малко да стимулират тялото, да можеш да преодолееш по-голяма тежест. Любовта тя кара хората да са щастливи, кара да се чувстваш добре, зареждат с положителна енергия. Смятам, че е едно от най-хубавите чувства. Да, може да смятате като някакъв вид допинг. Да. Когато е съгласно, когато е съвместна, да. Когато е споделена. Да, точно така. Когато не е, тогава може да се рине доста... Доста лошо може да повлияе на човек, да. Трябва ли да се въздържа един състезател от секс преди състезание? Ако да, колко време преди състезание трябва да се въздържа? Не мисля, че има чак за някакво въздържане. Може би в деня, в който е състезанието, не е окей, но преди това мисля, че не е толкова. Една жена спортува. Така? Това може да й позволи и фитнеса, спорта да й помогне, тя да изтегли своята менопауза с до 10 години. Да не спре, т.е. да спре след 10 години. Точно така във времето да я изтегли назад. Аз съм се питал, добре, ако е спряла, дали може да се възобнови? Това не знам. Не мога да кажа сега. Да. Може би, когато организма функционира правилно, когато спортуваш, всички хормони, жлези и всичко работи, и тогава това позволява на организма да работи още доста години. Затова жените да не се притесняват, да тренират, да си ходят на фитнес. Това е една интересен въпрос и отговор. Много помага, много жени го подценяват, не го знаят, но това на тях ще им помогне.